Тихо, тихо, тихо сега! Тихо, до мене е Стоянка Мутафова! Тихо! Да ти кажа ли како? Кажи. Как ще ти отива в Мерцедес? Ебе, този ще ми отида Мерцедес, ами като не мога да карам, кажи ми сега как да го разреша този въпрос. Аз не мога да карам автомобил. Я, не, Иване, кажи ми, колко коня теглят един Мерцедес? Така, нали, викат, тая кола 80 коня, тая един Мерцедес колко коня? Ама ти ако ще ме питаш колко коня теглят Мерцедеса, по-добре си вземи карета. Знаеш как ще ти... Не, искам да е Мерцедеса, пък отпред, колко коня теглят един Мерцедес? Добре, 200 коня ще навързваш. Аз ще купа 200 коня. Ами че от тук до Хасково? Нищо. Штурши един цилиндър. Тургам го веднага. Сега ще на капрата. Ама ти знаеш ли, че няма и смисъл да тръгваме. Знаеш, какви турнета ще правим с тебе? Хич няма и да се поместваме, ние докато впрегнем конете ще сме в Хасково. Ти се Хасково, ние ще бъдем... Ти ще бъдеш друга държава, аз още съм в тази държава. Нищо това няма значение, пък ще бъдем единствени. Ще обиклим цялото земно кълбо, Иване, а? С тия 200 коня. Лео, как се за нас е пустено, Иване. Иване, ти си едно голямо дете. Ами. Па идея имаш, бе. Сам си пишеш материалите, сам ги измисляш. То народно събрание не игра, то какво не игра, то в тебе какво не се помества. Та Бени Хил, та Чаплин, та Бъстър Китън, та всичко. Да ти кажа право, като гледах, имам, не знам, ние по-надарен артист нямаме в България. От тия младите сега. Няма. А, така. Няма, аз се уча от тези, които са преди мене. Абе, стрени да ти нас, айде, ние вече устаряхме, не, наистина, аз сега говоря съвсем сериозно. Ти наистина си странно надарен. И ти се възхищавам и си казвам, този човек напусна един театър и хубаво направи. Ти го напусна, за да бъдеш свободен човек, нали? Да. Свободен артист, да. Свободен художник. Да. И си такъв. И затова може би да си толкова голям, защото си свободен. Обаче сълза и смях загуби с тебе, т.е. без тебе, де, че не си вече там. Иване, ти си голям от тебе. Да, как си сега, като че ли? Като че ли аз съм учителка и го изпитвам? Именно защото си дете, затова си толкова талантлив. Да си останеш дете, да не вземеш за пръстеш. Ами няма. А, така, се мъничек да си седиш. Ето такова малко, сладко, детенче, надарено, чини, че ще ти се изпари таланта. Разбрали? Непременно ще запомня и знаеш ли. Кажи, кажи. Тази следващата песен... Коя? Тя е сериозна песен. Коя е тя? Как се казва? Какво е заглавието? Еми, сериозна песен. И понеже не е комична песен, не е трагична песен, не е водевилна песен, не е някаква друга песен, а пък пусто от нас с тебе винаги очакват да се смеят хората. Да, знам. Позволи ми, понеже така не ще ми отвори сърцето, да посветя тази сериозна песен на теб. Много ти благодаря, Иване, но искам да кажа на хората, че най-сериозното изкуство е комедийното изкуство. Не всеки може да го постигне. Но който разбира, който не разбира, много му здраве. Да си ни жива и здрава. Благодаря ти, Иване. А ти? Да не порастеш голям. Да си останеш вечно. Е това, детенце, Иван. Твоя Стоянка. Благодаря ти. Е, хайде, дай та цункам. Здравей, навярно ти е криво, че напоследък разредих писмата, но дните ми се отсветиха в сиво. Така стоят нещата, събрах се с жена ми не за друго, да не останат без баща децата, а не че имам нужда от съпруга. Така стоят нещата, да пише, че ми липсваш е излишно, един път седмично при теб с колата, в мислите си ще пристигам скришно. Така стоят нещата, и жалко е, че често сме безсилни срещу превратностите на съдбата, а мислим, че сме зрели и стабилни. Така стоят нещата.
Не ме кори, животът ни разделя. Недей да мислиш, че минавам метър. Ще издържиш и без любов неделя. Последно, спокойно, Петър.